готвим един от най-прекрасните ароматни незаменими билкови помощници през зимата. И това е огнения оцет, който е борец срещу всякакви вирусни, бактериални и други подобни настинки, грипчета и дискомфорти на тялото. Отделно подпомага храносмилането супер много, включително загряваш крайния ефект. Това е перфектен лек за зимата, така че огнен оцет ще си правим днес. Това, което ни трябва е куркума, може на корен, ако имате, или на прах, черен пипер. Знаете, черният пипер засилва метаболизата на куркумина в куркумата. Най-добрият лек за зимата. Хряна. Един корен на кълцан хрян. Шипки, колкото можем да съберем. Чесън. Джинджифил. Лук. И както виждате, тук сме събрали от една страна богати на инолини растения, които ще подхранят полезния микробиом в тялото ни. От друга страна, изключително силни противопаразитни ги наричат, но по-скоро противопатогени, т.е. могат да избиват и паразити, и бактерии, и гъбички, като всеки си има своята насоченост. Знаете, храна е с много широк спектър. Отделно имаме билки като розмарин, салвия, каквито имате да си добавите. Аз съм добавила дафинов лист, риган, чубрица и мащерка, естествено. Къде е без мащерката? Всяка една от тези билки има своето противобактериално въздействие. Той ще въздейства върху различни типове микроорганизми и вируси. Но съчетанието, общото съчетание накрая, сега ще ви покажа предишния. Ето го. Той почти свърши, естествено. Общото съчетание е не само с много широк спектър на полезно въздействие и намаляване на възпалителни процеси, но и невероятно вкусно, разкошно. И аз трябва да ви кажа, не го пия само като лек, но и го използвам като вкусител на салатите. Че трябва да се научим да инкорпорираме лечението в кухнята си, като цяло, като храна и всичко останало. Лимон, ако нямате биоеко и така нататък, може да го накиснете в вода, ябълков оцет и сода. И естествено, като казах ябълков оцет, звездата на цялото събитие, домашния ябълков оцет, на който гъбата му плува тук отгоре. Той ще даде среда за ферментация на тези различни, както казах, богати на инолини и полизахариди растения, богати също на флавоноиди. Тези червени флавоноиди са незаменими при контрол на възпалителния процес. Но тези различни лечебни, хранителни чудеса на природата ще мацерират, ще се извличат и ще се развиват в средата на домашния ябълков оцет, която сама по себе си е много лечебна. И както казах, крайният резултат ще е лютичко, вкусничко, безкрайно ароматно. Захващам се с кълцането. Твърдите корени като хряна, джинджифила, лука и чесъна ще накълцам с машинка. Останалите неща ще нарежа с ножчето. Ако питате за дози и съотношения, по-скоро нещата са въпрос на вкус. Края на крещата вие ще го консумирате цяла зима. Лютивичко ще се консумира по-малко, но трябва да ви е вкусно и ароматно, по същия начин с билките, които на вас ви харесват като аромат. И идеята е да съчетаем възможно най-много различни противовъзпалителни, антибактериални билки и растения, загряващи, и да ги оставим, както казах, да мацерират в оцетна среда, което ще даде допълнителна ферментация. Накрая, принципно, на готовия оцет може да му се добави и добро количество мед и така да се консумира. Имайте предвид, че това ще забърза ферментацията и процеса на консумиране на въглехидратите в сместа. Но всеки преценява вкусово как му допада най-много.
Аз това обичам, това правя. Наистина с билките и работата с лечението с най-различни растения има много наука и много специфика. Но когато говорим за такива домашни методи, които всеки може да си приготви в кухнята, идеята е да използвате въображението си, колкото е възможно повече, и вкусовете и нуждите на вашето семейство и дом. Лимончето нарязваме с кората заедно. Ще го поставим в бурканчето. Корените са накълцани на дребничко благодарение на машинката. Имате възможност и вдъхновение. Винаги е по-препоръчително да си нарежем всичко на ръка с подходящото внимание и пожелание. И ако нямаме време да кълцаме на ръка с внимание и концентрация за добруването и здравето на семейството, използваме електричеството, докато го има. Така, смесени тук билки, които ще бъдат мацерирани с ябълков оцет. Ако знаете как ти научите разкошотик, колко ще е вкусно, после не мога да го опиша. Само колко празнично изглежда с цветовете на зимата. Сега ще му долеем оцета, но преди това ще добавим щедро, ама много щедро количество куркума. Както казах, може и на прах. Ако е на корен, ще я смелите заедно с коренчетата преди това. След щедрото включване на куркумата добавяме и пропорционално количество черен пипер. Цялото това изобилие го заливаме с домашния ябълков оцет. Пълним горе-долу да има 2 пръста от гърлото на буркана, за да може и като се наля оцета, да има възможност да слегнат и да се разместят. Но ако и след това случайно започне бурна ферментация, което няма да се случи, защото тук е пълно с противобактериални билки, които поддържат много добра среда за бавни здравословни процеси. Да, все пак да има простор за въглероден диоксид да излиза. Така гъл домашния ябълков оцет. И след като тази невероятна зимна красота и лек са готови, смесени и заляти, ще ги оставим да ферментират някъде колкото е необходимо като време, може би около, да кажем, 2 седмици, зависи от температурата, по-добре месец, най-перфектно 40 дена. След това крайният резултат е тази красота, дадена да се пие по време на настинки, на различни възпалителни процеси, на дискомфорти или стомашно-чревни и други подобни неща, които могат да се появят по време на тъмния сезон. Това е нашия най-добър помощник в кухнята. Както казах, на мен ми е тайното пристрастие, слагам си го в салати и понякога просто си го пия разредено с водичка, като вкусов стимул за приключения в кухнята.